продължение на почти половин век Сирия носеше най-тежкото клеймо на Вашингтон. Сега той официално е премахнат. Президентът Ахмад ал-Шара отпразнува решението на САЩ да премахнат страната му от списъка на държавите, спонсориращи тероризма, и лично благодари на Доналд Тръмп. Това е Сирия днес. Днес Сирия отхвърля тъмно бреме и изтръгва болезнена глава от своето минало, за да поеме по пътя на развитие и възстановяване. Строителство и възстановяване. Санкциите са премахнати и ограниченията са отменени. Решението влезе в сила след 45-дневен преглед от Конгреса. Държавният секретар Марко Рубио заяви, че това признава положителните действия и по-нататъчните ангажименти на правителството на ал-Шара да се дистанцира напълно от международния тероризъм. Този статут ограничаваше американската помощ, помощта, износа в отбранителния сектор и финансовите транзакции, и остана един от най-големите възпиращи фактори за банките и чуждестранните компании, които обмислят бизнес в Сирия. Надяваме се, че премахването на това последно препятствие ще отвори пътя, ще подобри икономическата ситуация и ще свърже отново Сирия със световната финансова и икономическа система. Това също би помогнало за увеличаване на инвестициите в Сирия. Но приемането на новото ръководство на Сирия от страна на Вашингтон остава спорно. Ал-Шара, известен като Абу Мухамад ал-Джулани, по време на годините си като командир на фронта Нусра на Ал-Кайда в Сирия, някога имаше награда от $10 милиона, обявена от Сентостати Върнета за главата му. Вашингтон я оттегли едва след като той свали Башар ал-Асад при светкавична офанзива през декември 2024 година. А управлението му само задълбочи опасенията за малцинствата в Сирия. 1500 алауити бяха убити при сектантски кланета през март 2025 година, в които участваха сили под командването на новото правителство. Месеци по-късно 1700 души, повечето от тях цивилни, друзи, бяха убити в Сувейда. Израел многократно е предупреждавал срещу легитимирането на правителството на ал-Шара. Външният министър Гидеон Саад по-рано заяви, че новите управници на Сирия са джихадисти и си остават джихадисти, дори ако някои от техните лидери са облекли костюми. За Вашингтон премахването на тази квалификация е залог, че инвестициите и международното ангажиране могат да стабилизират Сирия след години на гражданска война. За критиците на това решение и много от малцинствата в Сирия, въпросът е дали ал-Шара и бившите джихадисти около него наистина са се реформирали. Сега към нас се присъединява Брайан Катулис, старши сътрудник в Института за Близкия изток. Брайан, това наистина е забележителен обрат. Съединените щати по същество преминават от това да третират Сирия като държава, спонсорираща тероризма, към това да отварят вратата за инвестиции. И така, колко доверие според теб Вашингтон наистина трябва да има в Ахмад ал-Шара и неговото правителство, като се има предвид миналото му, свързано с Ал-Кайда? Това е хвърляне на заровете, но това е риск, който президентът Тръмп по същество поема откакто се върна на поста. Ако си спомняте, по време на пътуването си до Близкия изток през май миналата година, едно от първите му действия беше всъщност да се срещне с президента ал-Шара. И той е казвал много положителни и благоприятни неща за ал-Шара. И мисля, че тяхната стратегия тук е да се опитат да предложат серия от стимули, за да подтикнат и мотивират сирийското ръководство да управлява по-приобщаващо. Но това е хвърляне на заровете, като си има предвид миналото му и миналото на много хора в неговото правителство. И както знаем, това разделя ключовите страни в региона. Израел е много скептичен към това. Турция и Саудитска Арабия насърчиха този ход. Така че ще видим с времето дали това хвърляне на заровете наистина ще се изплати и ще донесе стабилност на региона. Точно така. Имам предвид, искам да обясниш това на нашите зрители. Защото мисля, че има много объркване относно това, защо Тръмп би бил толкова готов и склонен да приеме ал-Шара като лидер. И буквално, знаеш, повтаря посланието, че той е променен човек, имайки предвид джихадисткото минало на този човек. Мисля, че има две причини. Първо, виждаме при отношенията на президента Тръмп с всеки световен лидер, че той наистина не се интересува от ценности. Той не е човек, който държи на демократичните ценности. Дори тук в Съединените щати има скептицизъм дали той запазва собствените ценности на Америка. Така че той с удоволствие се среща с лидера на Северна Корея. Така че в този смисъл той се възхищава на властта, вместо на онези, които всъщност подкрепят същите ценности, които имаме и ние. И съвсем просто, знаете, ал-Шара се укриваше от Съединените щати само преди няколко години, но сега той има власт и президентът Тръмп ще работи с него. Второ, мисля, че визията на президента Тръмп за региона, знаете, хората се фокусират върху целите му да разшири споразумението от Авраам, неговите объркващи зигзагообразни действия по отношение на политиката към Иран.
Но всъщност той е отделил много време и внимание на Сирия и Ливан в Леванта и иска наистина да помогне на лидерите там да стабилизират собствената си ситуация. И това го поставя в противоречие с някои от възгледите, които чуваме от страни като Израел. Като говорим за Израел, министърът на отбраната Израел Кац отново заявява, че израелската армия няма да напусне буферната си зона в Южна Сирия. Брайан, остани с нас. Първо искам да чуем какво има да каже той. От тук гледаме към Дамаск, на разстояние от 35 км. Гледаме и към долината в Ливан, към крепостта на Хизбула, отгоре. И разбира се, гледаме и защитаваме общностите на Голанските възвишения и Галилея срещу джихадистските сили, които са тук отвъд. Но много джихадистски сили, които също са в рамките на сирийския режим, някои в различни терористични организации. От всички посоки. Тяхната цел е да нападнат държавата Израел и Цахал, който е тук и ще остане тук и няма да се премести от тук, гарантирайки, че тези неща никога повече няма да се случат. Това е основният урок от 7 октомври. Сирия на практика осъжда така нареченото незаконно влизане на израелския министър на отбраната в южната част на страната, където го видяхме да прави тези изявления. Брайан, искам да поговоря с теб малко за Израел и как според теб Израел ще бъде засегнат от решението на Съединените щати да премахнат Сирия от списъка си с терористични държави. Както споменах, това е хвърляне на заровете за Съединените щати. Но рискът всъщност ще бъде понесен от държави като Израел, които трябва да живеят с това в своя регион. И честно казано, знаеш, израелското правителство, което в момента е на власт, е повече или по-малко същото израелско правителство, което не успя да защити собствените си граждани на 7 октомври преди почти 3 години. И мисля, че той е направило огромни неща в опита си да победи враговете на Израел в Ливан, в Техеран, и Иран и в Сирия. Но също така, според мен, то води политика на удари без стратегия. Не ми е ясно каква е крайната цел на сегашното израелско правителство. И наистина е интересно да се види, че поне по въпроса за Сирия има, според мен, разногласия между Съединените щати под ръководството на Доналд Тръмп и Израел под управлението на Нетаняху. Мисля, че това Точно е така. абсолютно така. На визия, която идва от Израел в момента. Знаете ли, мисля, че последното нещо, което искам да ви попитам, е наистина за това, че Израел отказва да се изтегли от, знаете, границата с Сирия, от тази буферна зона. Знаем, че Вашингтон настоява Израел и Сирия да се споразумеят за някакъв вид мирно споразумение. Предполагам, че така можем да го наречем. Но мислите ли, че опитът да се установи по-широко споразумение за сигурност с Сирия в крайна сметка ще бъде счетен за невъзможен, ако Израел не желае да се изтегли от тази зона? Абсолютно. Имам предвид, че основната отговорност на всяко правителство е да защитава собствените си граждани. И отново, спомените от 7 октомври и нахлуването от Газа са много силни в съзнанието на много израелци. Така че, освен ако не се изгради доверие и увереност между двете страни, Израел и Сирия, и ето тук е проблемът с променливата показна дипломация на президента Тръмп, Често не изгражда доверие и увереност между страните. Затова той не може да реши войната на Русия срещу Украйна или сменя курса си по въпроса за Иран по непредсказуем начин. Така че разбирам защо Израел би искал да се опита да поддържа някаква буферна зона, за да защити своите граждани заради несигурността, която вижда в региона. Но също така и заради несигурността, която идва от днешната политика на САЩ. Добре, Брайан, бих искала много да ти благодаря, че се присъедини към нас. Сега ще преминем към следващата ни тема – Азербайджан. Възможно ли е Азербайджан да е неочакваният играч, който възпира Израел и Турция от директен сблъсък в Сирия? Докато напрежението нараства заради разширяващото се военно присъствие на Турция там, Азербайджан се намесва, за да посредничи между двете страни и да предотврати сблъсък между техните сили. Израелски източници твърдят, че азербайджанският президент Илхам Алиев е помогнал за установяването на директен диалог между Израел и Турция миналата година, включително и механизъм, предназначен да предотвратява военни грешки. А сега към нас се присъединява нашата кореспондентка Балир Сладин, за да ни разясни ситуацията. И така, Балир, Азербайджан поема тази необичайна роля на посредник. Защо според теб Баку е толкова заинтересован да предотврати сблъсък между Израел и Турция и колко ефективен според теб е този неофициален канал всъщност? Те имат много интереси тук, разбира се, защото преди всичко са едни от най-големите купувачи на израелско оръжие, особено по време на войната в Нагорни Карабах. И разбира се, те са доставчици на израелски петрол. Всъщност, този петрол минава през Турция, която е другият играч тук.
Другата страна тук, която е много близка до Азербайджан и във военно отношение, но определено и етнически, защото азербайджанците са преди всичко турци. И затова е много важно за Азербайджан да не вижда никакъв конфликт между тези две нации, между които Азербайджан ще трябва да избира страна, ако нещо ескалира в контекста на сегашния конфликт в Сирия, ако вече можем да го наречем конфликт. Също така, Азербайджан иска да бъде, знаете, по-важен играч в региона на Централна Азия. Говорим за нацията, която съвсем наскоро излезе с този нов проект за Зангезурския коридор, подкрепен от САЩ. И разбира се, те искат да играят основна роля в региона като цяло. Сега, що се отнася до ефективността на цялата тази линия на действие, която виждаме Баку следва, първо трябва да се изясни, че това става заедно с САЩ. Път също така. Но има още едно предимство за Илхам Алиев пред американската линия, а именно фактът, че той не е Том Барак, човек на когото израелската страна не вярва, поне това, което виждаме публично от Том Барак, нещо, което Израел изобщо не приема. И затова Илхам Алиев сега е по-достоен за доверие специално за израелската страна. Това поражда съмнение в момента доколко Израел всъщност се доверява или вижда, че американската линия, особено Том Барак, е наистина неутрална в това. Тези турско-израелски противоречия като цяло. Ако погледнем напред, какъв мислите, че е най-големият проблем на Израел в момента? Дали това е нарастващото военно присъствие на Турция в Сирия или поне опитите й за присъствие там? Или може би възможността една грешна преценка между тези две страни да прерасне в нещо много по-сериозно? Има тактически аспект на това, който разбира се е най-страшният от всички. Защото ако нещо се случи, когато видим израелски самолет над Сирия, и след това турската армия прецени, че този самолет всъщност се е насочил към турска територия и го свалят, това определено е ситуация, която не може да се деескалира. И разбира се, цялата конфронтация, която може да се случи, ако Израел атакува турски обект в даден момент в Сирия. Това също е нещо, което би било много трудно за овладяване. Сега, това е тактическия аспект на нещата, но има и стратегически, а именно как Израел вижда в бъдеще региона, който включва Сирия. Ако Турция разположи на сирийска територия радари, модерни радари, включително, разбира се, система за противовъздушна отбрана, това ограничава способността на Израел да действа. Като цяло, особено когато говорим за ситуацията с Иран, която все още не е приключила и очевидно няма да приключи скоро. Така че, ако Израел използва сирийското въздушно пространство, между другото той го използваше и преди падането на режима на Асад, но определено сега те искат да се възползват от това. Да използват сирийското въздушно пространство, за да атакуват Иран, ако разбира се нещо се случи в бъдеще.